е там близо сега. Коко, по-близо, Вутов, по-близо до Коко. Право е дат. Аре, отивай, скаче. Алекс, върни от бита. Алекс, от бита. Ади! Тъпвай! Браво, бе! По-бързо играй! Браво, бе, Коки! Ах, там изпусна момента! Готови втората! Тъпвай! И назад, готов, назад, назад! Готов, отстъпи! Човека, внимавай да не те... Готов, отстъпи, бе! Готов! Ако там си подговорил човека, то сприн няма да се наложи да го прави. Иво, Иво, на коли! Иво, отстъпвай, Иво, отстъпвай! Айде, Яни, търси ме! Иво, отстъпвай ти кам, бе! Дачев, много рано си напред, Дачев! Добирай! Показвай се, Ицо! Той че гледа линията, той че... Готов, купчи ги така! Купчи, качвай се, качвай се! Готов, веднага, готов веднага! Качвай се, ти казвам! Айде, камале, качвай се! Готов, бързо играй! Браво, машинка! Браво, машинка! Това е ме нужда, браво, машинка! Айде, давай аз! Нищо, добре, айде! Мартос, излизай навътре, събирай, Мартире! Не, не! Дойче, браво! Браво, дойче! Аре, Марто! Аре, Марто, стъпи там! Е, сега няма фаул, гари! Ау, братен, браво е! Колкото пучта! Сети, пуски долу в краката, ако трябва. Дачев! Аре, Алекс, Алекс, дай му играде! Такова. А там вали ли като там? Яни, горя, Яни! Аре, стъпи, бе! На повече от... Идъв на извил, там съм по-от това, като ги не е път, вече съм толкова помни. Аре, аре, аре! Къде отиваш тук? Кой е твоя най-стъча? Спри малко, пак си го стал.
Jana! Черди, хайде! Чачка на гърби, си искам нещо интересно в предното. Ама виж, не се не гърбиш да триплираш. Може вече! Паре! Да. Дойчи, айде, добре, остави на Мони. Дойчиро, остави на Мони. Яни, събери, бе, Яни, по-бързо. Аре, Коко, ето я. Бързо играй. Браво, моето момче. Тръгвай! При първа възможност. Хайде да ви. Тръгвай напред, смело. Треньора, при първа възможност. Отстъпай, Коко, отстъпай, Коко. Събираме. Браво, Чачка, дай. Пак, браво, че вдаре. Бързо! Най-трудният пас пак. А играй с Дачев. Араме, Ади! Браво, Яни! Аре, бе, там! Яна! Витанов, ти не си концентриран! Не, не, не! Какво по-хубо искаш от това? Браво, Яни! Айде, търси я! Втора града, затворете отзад! Сега! Яна! Алек! Алекси, любето, бързо! Айде на спринта, спринт че е корна! Ади, върни! Ади, върни, че като тот! Бързо! Бутов тук, ако ти дойде, удар директно. Или на страни точно. Спокойно е. Браво! Аре, моли, на гърби се! Бързаш, Мунка! Абе, не ти играй с там, бе! Отстъпай! Почигаря, Яни! Дай нищо! Какава човек имаш! Спас! Хайди! Добре. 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 Добре
Чачка, остани. Ай, то ти е, стири. Супер е тая. Супер е тая. Дай бе, Георги, не скръп, бе! Чачка, като си сам вътре, се обръщай и тръгвай и гледай напред. Давай. Айде, Чачи. Чачи, мести близо сам. Чачка, бе, силен удар, кафето удар. Събери, колко точно така. Браво, колко, за това говорим. Ето. Търси ме. Какво разстояние? Ето го, точно така. Събери, бе, събери, бе, Георги, съберете, бе. Хайде сега, хайде сега. Айде, кой е Тачев, тръгвай! Браво, Яни! Браво, Коко! Това вече е друго нещо! Браво, Чачка! Мартин е точка навътре! Бързо играем! Бързо, давай му! Браво, Марто! Срещай! Айде там! Айде, айде, атакуваме! Там от двама на десния фланг никой не включва! Почивайте си, ето! Пак, Мартине, стъпи! Не дей да спираш, реагирай! Браво, бе, Дойчи! Идва фланка! Ай, пас! Събирай, събирай! Ай, Мартине! Айде, пусте те! Чакай, бе! Браво, Марто! Браво, Марто! Браво, Марто! Браво, Марто! Добре! Ти го наклоняй! Тук си човека! Стой, стой! Шутре! Соле! Да! Сега, влизай в терена! Даче, а изолиран, там седиш, бе, влез тука по-навътре, виж къде е атаката. Тръгвай, тръгвай. Готов, готов, събери към него. Това е почва, се едно пие шкал, почва, но една страна. Стой. Излиза. Сезамо се получи. Така, Мишовски! Първа, първа! Момче Иво! Укрите си хората! Ванка! На местото на Иво! Чули! Ванка, разбрали ме! Може! Марто! Не е сега Георги сам, бе! Какви му да върне, бе! Ой, като съберете! Близо, близо, близо! Ето, спокойно, спокойно.
Zabieraj bardzo, Jari. Tylko w les na wotrę. Mono pred, nie na minuta. Musi i długi. Извинявайте, по 30 или по 35? Да, да, да. Мерси. Браво, дойче. Браво! Браво, готов! Ето има сърце. Дачев! Ще почиваме ли? Какво ще правим? Айде, влезе тук, покри! Нищо, айде там, Мите, нищо, айде там! Кой е там атака за тях? Дачев, стига си висял там! Прибери, много рано качваш горе! Коя е хубаво, добре! Ай, ай! Браво! Тъпай! Браво, ето! Браво, браво! Мони! Да, има гарчане, не. Има хубаво! Тък му да се тъпи! Леко на гарчане, не, че ви е. Пред! Браво, слава! Айде търси дълбочина! Мартине, търси я! Нищо ванка, нищо ванка, пасно! Ай, скупил е обаче за тех. За нас къс, ай, скупил е трета. Ай, скупил за нас е трета, да. Качвай си, Вики, качвай си, Вики. Аре, дългите сам, бе. Напред играш! И два! Мите на гърба ти! Добре, Мите, там, там! Ади, ади! Едно време ще те стави. Стари. Яри, колко път трябва да преодолеят по такъв начин? Стига се прехвърля. Тока! Докторе, доктор! Доктор! Тръпни ги да събереме малко, тръпни да събереме. Още нека да им тръгне първия пас. Доволно как се славам тук в България. Тръгвай, тръгвай! Щеше да изключи от Диана и какво да изключи от Диана. Щеха да скърцат тебе. Браво, дети! Чачи ви вместо! Юли! Или мериш? Да! Че не я пусиша. Кала, кала, спокойно, кала! Връщай да, кала! Вътре си се пени, ма доволно, ма турки, ма... Не знам, като пиеш това... Защо че е чисто, че е по-радиш? Айде, че се пресва. Ти това от реч... Жет се мори, много сме спокъчни. Играй назад бързо. Марто, зоната! Айде, тая е в петите фланговете. Айде, Вики, ти си, Вики, ти си. Браво! Браво, Вики! Окей, окей. Той не слушва, бе. Се парам да се...
скаче. Терлок, стани. Юли, отива пита топка. Пита топка, Юли. Една се. Държи ми. Като предното, той че беше много хубаво. Найски. Подреждай бързо! Ти не мести там! Чачи, не там, чачи! Зек, три, три си пренеса, вика ме... И се пак бе, мой тумче, бе! Ти е последна смяна, нали знаеш? Ади, може и да изсечеш, ако е то там. Там, бо, там излезе. Да, братан, добре, да. Да, да. Значи излиза 12-14. Добре, излиза, да. Пале! Да! Добре. Оставям топ. Четка. Добре. Да, това ще се засегна пърта. Можем да кажем сега, че ми гледнаха. 12 вратара. И... Ади, кой номер беше? 14. Да. Излизат едно и... Едно и... 18. Да. И всичко е направено вече. Thank you.
така. Мори, излез бе, Мори! Влади, извади я та топка, бе, Влади, бе! А те са вътре трима на жвама. Дай, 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 дай! Отваряй, Вики, Вики, отваряй! Имаш го виксата, виксата, айде! Търсете я, Юли, дълъг! Ето де топка! Къща, ток, електричество, всичко от държавата. Найм, всичко е... Thank you.
те не работят, защото помощ си плащат колкото взима като заплати. Над два паунда взимат, примерно да речем, за 4. Я подавай! Два паунда взимат. Рукава! Рукава! Тама слабаш, когато репартира. Ебе, влаги! Всичко ти е пил. Влага ти се примерно. Хайде, помисли, що. Вижка не е малко. Малко е мисля. Кръст. Влади, трябва да вкараме и филичка, влади. Пробай, бе, отче. На момента при средна заплата да от рода на 6-7. Къде? Това ходят, при треньора. Детски. Дай, коя е бъдеща. Добре. Тук,
вътре, вътре, вътре.